Уважаеми дами и господа, тук съм един от известните паметници във Велико Търно относно българската свобода и продължението за след 1883 година. Това, което искам да коментирам в момента относно републиканската демокрация, по случай паметника, тъй като не съм на царя в момента, щях да коментирам какво е тишината, спокойствието в един хубав, прекрасен старинен столичен град, като Велико Търново, както и продължението с здравето, късмета, така шилометрата вълна и дали имаме и във Велико Търново свърх самочувствие относно телевизионната кула с кабелните оператори, медии и радиа за мнение. Мнението, естествено, знаете, че не може всеки да му седе микрофон от всяка медия, дори от местната телевизия, национална, международна европейска медия в Търново, както останалите области. Но какъв беше коментара по принцип в груп Дал Медии и Радиа? Както и при мен се отнася същото. Продължението е следното. Пътната безопасност спрямо погледи наляво надясно, това е републиканска, демократична, хубава, прекрасна и естествено пешеходна пътека, която трябва да се поддържа с данъците на абсолютно всички търнови, боляри, българи, да е накратко, с продължението, както и в другите области. Съвсем случайно съм тук в Велико Търново, път, работа и така нататък. Но защо го казвам като собственик? Да, но като човек, който няма журналистическо образование, знаете, че има една разлика. При мен е, че се изразявам и професионално като журналист, без такова образование, но се изразявам и като не такъв, което означава нормално. Това, което исках да коментирам без самовлюбство и с продължението, заучено продължение, че в туристическия бранш най-вече е хубаво и не туристическия бранш в икономиката, е хубаво правото републиканско демократично развитие без да има жертви, защото аз такива им са вижданията в гражданско отношение с продължението. Какво исках да кажа ли? Ами, така да се спазват здравословните функции спрямо поправките в градовете, поддържането, корекциите и продължението, но не да има все някакви минуси, защото идеални хора няма, но има идеална поправка или корекция, или проверка. Това, което мога да кажа, без да оставяте нито един човек, който да оставя жертва. Що ли? Еми, все пак всеки желая здраве, спокойствие и продължението, но това ми е пожеланието днескашния ден, 21 януари 2023 година, всичко добро!